Здравейте, приятели! Аз съм Светли от Интерос и немските моторни масла Aveno. Много хора постоянно ме питат какво е това масло, добро ли е, качествено ли е, така. Ами хора, сега ще ви докажем, освен че маслото е сигурно едно от най-качествените на пазара, едно от най-добрите, наистина не го казвам за това, че ние го внасяме, а защото маслото е естествено при коли, камиони, навсякъде, смисъл дава уникални резултати, а и сега колегите от Реновация БГ от Дупница направиха един тест с машина за износване и смазочност на маслото и това, което те казаха е, че почти не са виждали такива резултати на масло без допълнителна добавка. Така че изгледайте видеото на Реновация БГ до края и сами се уверете в това, което ви говоря, а после ще ми благодарите, че сте използвали Aveno, немското качество. Днес на детектора на лъжата ще подложим Aveno. Самия вносител внася маслата от Германия и маслото има много добро съотношение между цена и качество. Както може да видите отзад, Made in Germany е много важно, защото това показва, че маслото наистина е излязло от немския завод. Днес обаче ще го тестваме за неговите износоустойчиви свойства, които са, разбира се, едни от най-важните за едно масло. Издърпвам 20 мл с моята вълшебна стъклена спринцовка. Ето може да видите, защото много хора казаха, това не са 20 мл, не 20 мл са. И разбира се, ги поставяме във ваничката на машината. Слагам чисто нов тестер на машината и да видим какъв ще бъде резултат. Между другото има наблюдение от клиенти, клиентски отзиви, че с други марки масла, съответен автомобил имал харчено масло, а пък с Aveno няма харчено масло, което е доста интересно. Оставяме триещите се ролки да загреят маслото и след като сме загряли маслото, започваме да прилагаме тежести от по 1 кг. Нека видим докъде може да стигне. Това е един страхотен резултат от 5 кг. Почти никое масло не е достигало 5 кг без да се добавят различни видове добавки. А може да видите и колко малко е износването на самата триеща ролка. Което наистина е показателно за качеството на маслото.